какво най-често ви казват родителите, че детенце се оказва с диабет? От какво най-много се притесняват? Да пуснат детето на училище и на детска градина. Защо? И да отидат на работа. Защо? Те не могат да си го позволят. Защото не са сигурни, защото медицинските екипи казват в училище, разбира се, не във всички, някъде има, наскоро даже чух един такъв много интересен израз, морала не е вписан в закона. Не можеш да задължиш никого, защото те казват, ние нямаме вменени такива задължения. Много пъти съм го казвала и в много интервюта от години наред. Ние не искаме да вменим грижата на медицинската сестра в детската градина или в училището. Ние не искаме тя да определя лечението или на поддържането на здравословния начин на живот на нашите деца. Ние искаме просто, когато детето влезне в детската градина, да сме сигурни. Ако той е с висока захар, да се постави инсулин. Ако е ниска захар, да му се помогне и да се мери тази захар. Ние искаме много просто нещо. Но не го получаваме. То сега в детските градини, примерно, ако има детенце с диабет, каква помощ получава то? Майката стои отвънка или става леличка? Това е реалността. Другото е добро пожелание. В много случаи, примерно в Плевен, в едно училище, детето беше с много ниска захар и учителката не позволи детето да вземе закуска, за да може да се дигне захарта. Не се яде в коридора, не може да яде в час. Нали? Ние не знаем кога ще падне захарта. Първо. И до това е много важно. Имаме деца и младежи, които не искат съучениците да знаят, че има диабет. А това е опасно, защото колкото повече се знае за диабета, хората около теб, толкова по-голям шанса, когато нещо се случи. Нали? Аз не го пожелавам на никога, но това е живота на диабетика. Ниски и високи стойности. И ние трябва да живеем по този начин.